И в 8 и 10 отново Европа сутрин. Пак да ви напомня, можете да ни слушате и по Радио Европа новините сега на 105,6 за района на София. За пенсии, тавани, осигуровки, въобще в тази насока ще погледнем в следващите минути. В студиото ни е доктора по икономика и управление Николай Ников. Добро утро и добре дошъл. Добро утро. Нямате ли вие усещането, че когато започне да се прави нещо, за да закърпим положението с пенсиите, веднага се чува, ама това не е начинът. Като че ли същото се получи и сега с вдигане на осигурителния таван, който до година ще стане 3000 лева? Разбира се, че не е начинът. И проблемът е, че това на практика е един национален проблем. Това е най-висшата несправедливост на нашето общество за последните 30 години. И всеки опит за неговото решаване всъщност влошава проблема. Защото на практика държавата не изпълнява своите ангажименти към пенсионерите. И в момента им казва, ние не можем да ви изплатим това, което ви дължим, и за да увеличим това, което можем да ви издължим, ще го вземем от вашите деца, които работят. Но това, че системата не функционира, е всъщност основният проблем, голяма част от българите да са в чужбина. И проблема само ще се влошава. Защото има няколко аспекта. Основно са два. Единият е морален, другият е икономически. От морална гледна точка, ако човек е внасял нужните осигуровки и заслужава пенсия, например 2000 или 2500 лева, как, на какво основание държавата решава, че ще му даде 1000? Няма, пари не са изработени. Това е. Но това е, да ги вземе. Това е равносилно, като в една фирма, все едно в една фирма, служителите да, когато дойде време да получават своите заплати, техният ръководител да каже, съжалявам, не може да ви изплатим заплатите, защото ги нямаме. Абсолютно равносилно е. Сега не е наша работа да си задаваме въпроса, държавата къде ще вземе пари да плати тези пенсии. Защо пенсионерите принудително са станали солидарни с проблемите на държавата? Естествено, че всеки опит за решаване на този проблем води след себе си редица въпроси и недоверие към това, което се случва. Защото разходопокривният модел функционира по начин, по който пенсионният фонд отдавна не е достатъчен и се субсидира от държавния бюджет. Пенсиите достигат близо 10% от брутния вътрешен продукт. И това ще се влошава. И не стига, че се увеличава дела. Това на практика е един от най-големия разход на държавата. И не стига, че това е така, ами държавата не може да изплати това, което е реално. Това от една страна за високите пенсии, за тавана на пенсиите. От друга страна, кой и как изчисли, че майка ми, например, която е с 30 години стаж, получава 230 лева пенсия? И всяко решение води след себе си редица негативни емоции, защото увеличението на пенсията в следващата година ще бъде 5,79%, което означава, че ще би следвало това да е така да покрие инфлацията, което е допълнителен цинизъм. Значи, как точно ще увеличиш пенсия от 230 лева, за да не бъде повлияна от инфлацията? Тя така иначе е крайно и недостойно ниска. Добре, реално какво точно ще се случи сега след тази стъпка, като се повиши облагаемият таван от 3000 и съответно ще се дръпне малко в тавана на праговете за пенсиите, въпреки че той от другата година трябваше да отпадне, ама няма да отпадне? Абсолютно нищо. Тенденцията ще продължи да върви към влошаване, защото за да се намери решение, би следвало да се подходи генерално към въпроса. На първо място държава трябва да намери начин да изплати своите задължения без оглед на това, откъде тези пари ще бъдат взети, и без това хората да бъдат карани да стават солидарни с този проблем. Ще трябва да плащат по-високи данъци, за това, че трябва да плащат по-високи осигуровки, или за това, че трябва да приемат факта, че някой ще им слага таван на пенсиите. Още повече, че приказките, които чуваме, бюджетът е доста добре към момент. А пък допълнително облагане. На практика, поради факта, че държавата не може да изплати своите пенсии, за мен държавата е в практически фалит. Тоест, такива приказки не са аргументирани. Ами, то е очевидно, тя не може да изпълни своите ангажименти. И това трябва да се... Трябва да се предприемат спешни мерки, ако трябва ще алармираме на Европейския съюз. Грубо казано,
Може да им кажем, не ни давайте пари за магистрали, дайте ни пари да си изпълним ангажиментите. Ако това не се случи, ако е необходимо, държавата би следвало да вземе заем от, ако трябва, от Световната банка, дори да влушим нашите показатели. Ние нямаме избор. Това е тази висша несправедливост дава огромно отражение върху нашето развитие и нашето съществуване като нация. Защото хората, които работят, стават все по-малко. Демографските показатели на страната и перспективите не са никак розови. А чисто икономически аспект от увеличаване на пенсиите или издължаване на дължимото е огромен. Защото тази 2 милиона и половина души, които когато разполагат с по-голям разполагаем доход, това дава директно отражение върху потреблението на страната. И е много правилна стъпка по отношение на децентрализиране на икономическата и политическа власт, защото по този начин се стимулира малки и среден бизнес. Нали? Това е основата на демократичния капитализъм. Добре, ама какъв проблем ще видят една голяма част от хората в това, че на онези, които получават над 3000 лева, ще се разделят с 50 лева? Примерно. С още 50, хайде като, да го кажем така. От социална гледна точка няма проблем. Но от чисто от морална гледна точка има проблем. Тук не говорим за социална политика. Тук говорим за основни правила, дори и в най-дивия капитализъм. Справедливо е да се вземат от едни, за да се изплатят задължения на други. Тоест, ако пенсиите бяха изплащани в своя реален и справедлив размер и се вземат допълнително средства от високо доходната група за допълнително увеличение и подпомагане на пенсионери или на социално слаби, тогава не би било проблем. Но когато те са допълнително ощетявани, за да се изпълнят основни ангажименти, които не са изпълнявани в годините, това е проблем. Ето вече се появи съпротивата от страна на работодателите. От Асоциацията на индустриалният капитал дори предложиха, понеже там има процентно обвързване. Знаете, таванът на пенсиите, 40% от максималното осигурителен праг, те предлагат да се пипне там, евентуално на 45%, защото пък не и 50%. Отново ви казвам, всеки опит за решение на този проблем води до допълнителна несправедливост. Нашето общество го е приело това за норма. И аз не казвам, че сегашните управляващи са виновни за това състояние. Това е пропуск на цялото ни общество за последните 30 години. Ако това не се реши, и то не се реши по принципен начин, да демонстрираме ние или нашата държава да демонстрира пред хората, че съблюдава нещата да се служат по справедлив начин, хората ще продължават да бягат извън граница, хората, които работят, ще продължават да намаляват, и пенсионерите ще се увеличават. И всъщност и тези пенсии ще стават все по-непосилни за държавния бюджет, за нашата държава. Защото някой казва да се прехвърлят част от средствата от пенсионния фонд към частните пенсионни фондове, но те не са алтернатива. Защото разходопокривният модел с всичките му недостатъци все пак се управлява от държавата. А в един фонд какво може да се случи след 20-30 години с тези средства, никой не знае. Той е частен. Той може да фалира, парите могат да се обезценят и така нататък. Само че как при тази ситуация да се премине към радикални мерки, при положение, че, ето вие сам казахте, демографският проблем, който не е само нас, той е в цяла Европа. Как сега от Европа ще ни дадат пари за пенсиите? Това аз не виждам как ще се случи. От какви заеми, до кога ще можем да ги взимаме, като младите хора са свободни да ходят да работят където искат. И това беше идеята. Виждат по-добри условия, отиват. Някъде може да не са по-добри условия по отношение на заплащане, но пък по отношение на начинът, по който гледат на теб. Така че този кръг е малко... Порочен и омагьосен кръг. Факт. Но рефлексията на българите не е основната рефлексия на българите не е допълнителни средства. Те напускат страната основно поради липса на система, липса на справедливост, т.е. действие, което води за себе си друго действие. Човешки индивид е устроен по начин, по който, за да продължава да функционира и да бъде мотивиран да работи и да следва своя път, би следвал след всяко усилие да вижда резултат. Тук е усилието не води до резултат. Тоест, човек, когато работи съвестно внася своите осигуровки, той не получава това, което би следвал да получи. И това е голям проблем. Държавата би следвал съвсем открито да излезне и да каже, ние не сме в състояние да изпълним своите ангажименти към пенсионерите. До каквото и да доведе това.
Дали ще ни помогне Европа, дали по някакъв начин ние ще успеем, ако трябва държавата би следвало да продава и основни фондове, за да може да покрие тези ангажименти. Това не е второстепенно значение. Някакси ние принудително сме накарали пенсионерите да бъдат солидарни и да на практика да финансират държавния бюджет. На няколко пъти казвате социална несправедливост, ама ако се върнем много назад във времето и Робин Худ, той пък е бил социално справедлив. От богатите е взимал човека и е давал на бедните. И е давал на бедните, но тогава така е било устроено обществото. Едни да имат, други да нямат. Тук взимаме от тези, които имат, защото пенсионерите, те не са социално слаби. Ние, обществото, държавата по-скоро ги е направила социално слаби. Хората са ги изработили тези пари. Пенсията на практика е едно отложено плащане за положен труд. Другото, което пак се връщам, че икономическите последствия от увеличение на пенсиите могат да бъдат колосални. Когато малкият и среден бизнес функционира и е в добро здраве, което основно се дължи на вътрешното потребление, тогава вече ние имаме едно по-различно общество. Тогава държавата като основен разпределителен фактор на България на ресурси отстъпва. И не е толкова силен фактор. Защото в момента как функционира малкият и средния бизнес? Държавата е основен работодател на основно отношение на изпълнение на голями проекти, които се взимат от голями фирми, които ги в последствие ги дават на по-малки. И на този принцип функционира малки и среден бизнес. Като пак източника за финансиране е централизиран. Държавата. И т.е. ще сте си ясни. Държавният бюджет, еврофондовете и сектори като енергетиката. Ние не можем да функционираме по този начин. Това е един омагиосен кръг, една спирала, в която, пак казвам, работещо население намалява, пенсионерите се увеличават, фонда за пенсии или необходимостта, сумата за пенсии нараства. Намекнахте и за начина, по който се изчисляват формулите за пенсиите, също и там. Добре, на финала... Отново оправдание за това, защо някои хора получават ниски пенсии, от типа, че преди 1997 година данните не били съпоставими, не били вярни и така нататък. Отново, какво ги интересува хората за това? И някои тук там инцидентни грешки, които се получават един-два пъти, се регистрират от ваши колеги икономисти, нали, объркани пенсии, защо пък в продължение на няколко месеца или до година се начисляват по-малко или пък. Добре, на финала да ви питам, какво мислите сега? Заговори се за едни 10%, които ще отидат в бюджетния сектор за заплати от до година, ама какво се оказа, че май няма да са 10% за всички, пак ще се търси тук някъде според мерило ще бъде свършената работа и сега на мен е много странно как в Министерски съвет ще разработят, понеже говорим за начин на определяне, експертна група, която да разпредели какви пари кой в бюджетния сектор ще получи от тези 10%. Това не е толкова от голямо значение кой какво ще получи от допълнително увеличение. В смисъл, съпоставимо с темата, за която говорихме за пенсиите, нещата са несравними. В крайна сметка, допълнителното възнаграждение в държавния сектор, то винаги е лимитирано по някакъв начин и в различни периоди то се разпределя по различни формули на различни групи хора, в зависимост от тяхното натоварване или по-скоро тяхната значимост за този период от време. Каквото иде увеличение на заплатите в държавната администрация винаги е добре дошло, защото това отново подпомага потреблението в страната. От друга гледна точка, когато това не е контролирано и, и се случва в много кратки периоди от време, това налага натиск върху частния бизнес, защото го принуждава той също да вдига заплатите, защото по-голямата част от хората ще иска да ходят от частния сектор в държавния сектор. Така добре. Че това е по-скоро бих го определил като несъществено как ще бъдат разпределени тези пари. Все пак това са допълнителни заплати, нали, допълнителен стимул за хората, които работят в държавния сектор. Но отново връщам да направя това сравнение, че сравнимо с пенсиите, неизплащането на реалните пенсии на хората е може би най-висшата и национална несправедливост в България. Добре, благодаря ви за този анализ, който направихте за Европа сутрин. Николай Ников, доктор по икономика и управление, гост на сутрешният информационен блок. Сега да погледна, точно 5 минути ни делят от следващите новини
И на финал останете с нас, разбира се, за да насочим вниманието ви към свободна зона и 9 без 5.